Making a watermelon. Мисля, че това ще е готино. Watermelon. Милион. Мисля, докато се такова, да легна да спа. 27 долара. 3000 гледания. Да го направим. Вайрал. О мага! Ус. Йоко ста хора, аз съм Елас TV и в днешната Roblox игра, by the way, sorry, че ми нямаше за много време, малко така се учих да обработвам и това ще е обработвано видео, да знаете. Преди да започнем, искам да знаете, че сме 94 абоната и още малко, 6 абоната остават и ще бъде време за Face Review, така че помогнете ми да стигна до 100 абоната и да направим Face Review. Сега нека да започваме, като първо отиваме в нашия гейминг сетъп. Не знам ако това е хубав гейминг сетъп. Ама като гледам не е. Като се доближа това изчезва, като съм по-надалеч. Това е някакво пъго. Но както и да е. Нека да видим какво видео ще направим днес. Може да поръчаме. Ще игра на Desert Storm. Да видим канала. Направили сме 2 видеа. Cosmic Raiders Speedrun Attempt. Има 1 лайк и 4 дизлайк. Но във видеото, което направих Watermelon, има 115 лайка, 31 не лайка, именно не им харесва, 3000 гледания, тук 118 гледания. Имаме 226 сабскрайбъра. Вау! Интернета е лош. Много лош. От 2 видеа 226 абоната. Представи си да направя едно видео и да стигна 1 милион абоната. Аз ще съм мистер Бист. Окей, нека да почваме. Ето. Опа. Ланганга. Не. Ще почнем отново. Пеги бати. Опа. Лопа. Умпа. Lumpa. Тумпатито. I got a bad feeling about you. Брат, тук е играл на динозавърската. Ето. Тук е играл на динозавърската игра, в която просто се движиш и трябва да скачаш както си, когато нямаш интернет. Вместо това сме в пустинята. Готино. Не знам какво прави живота си. Може да излезем, да вземем малко въздух и както хора казват, да пипнем трева. Кто? 2000 гледания, 26 долара, ей! Ще взема 162 сабскрайбера. Само 100 лайка, никакви дизлайкове. Много коментари. Вау. Моя пич иска да яде. Да ти направим на такова. Диня. Окей. Първо ще таковаме. Сега вземи и яш. Ето. Яш. Браво. Окей, нека да направим видео. Шо не? Здравейте хора, днеска в моят канал за готвене ще правим тази диня в много хубава watermelon. Нека да започнем първо режим. Мале колко много кръв има. Мале.
Сега имаме малки три парчета. Не знам как стана три парчета. Живота не работи както очаквате, ама. Да. Сега взимаме и бум, сме готови. Благодаря, че гледахте. Чао, чао. И аз ще се хвърля през прозореца. Не им видео, как да го река. Не знам какво е това. Making a watermelon. Точно така, watermelon. Watermelon. Колко ще взема от watermelon? Ще го взема и ям. Брат, аз 100 часа ям. По-бързо не можеш ли да ядеш? Ние 388 абоната виждам долу. Направихме едни хубави 132 абоната, 26 долара и 2000 гледани отново. Аз имам супер готина идея. И ако става... Како? Окей, това вижда. Ко става хора, аз съм Елят Септиви и днес ще изям тая диня, моля да дайте ми лайкове. Защо съм сив? Станах на статуя за малко. Не ме питайте какво стана, просто станах на статуя. Това беше видео. Чао, чао. Също така имаме и шоп. И тук. Искам да си купа по-хубав компютър. Но нямам много пачки, имам 144 долара. Монитор за 500. Мога да си купа микрофон. Ако може да го поставя. И камера за 90 долара. Не мога, окей. Поне имаме и микрофон. Време за следващата игра. Pink. Pink, but everything goes wrong. И защото е Pink, everything goes wrong, ще играем на hard mode. Брат, това шо е толкова трудно. Окей, аз ще продължа да играя. Давай, една точка. О! Не! Защо исках да направя една точка? Не, тая игра не ми харесва. Не можех да направя една точка. Нямам хикс. Ото се код. Де я знам. Използвайте код пача. Не. Но когато направя мърч, което все още се чува дали да го направя и как да го направя. И тия когато има мърч, ще направя паси. Най-хубавия код. И разбира се. То код ще ви дава 15% отстъпка на всички артикуали, които ще имам. Защото пача. Направихме 2404 долара и гледания и 24 долара. Има много дизлайкове. Not my problem, that's just not my problem. Трябва да спа. Окей. Окей, мисля, че трябва да ям, така че... Нека да направим второто ни видео, готвейки това нещо. Здравейте хора в моят канал за готвене. Днес ще
готвим манджа с плодове. Да. Както и да е. Нека да почнем. Бом-бом-бом. То-то-то-то-то-то. Оп. То-то-то. Оп. Оп. И сега, като всичко сме наразли, време е да почнем с микс. Аз трябва да си върта това. Все едно наистина миксвам. Окей, сега като микснахме, може да вземем и сме готови. Благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Чао, чао! Така. Making a fruitful salad. Да, малко странно. Ама аз ще го изям да го пробвам. Това е вкусно! Не, шигам се, не знам как усеща, как е вкуса, защото не съм в играта. Ще отнеме време. Пичо, ако направя брат ми яде по 100 часа на ден. Едно нищо. Ще взема $27 и... О, мага! Имаме 1000 абоната! И разбира се, имаме първият ни плей бутон. Декорация. Чекни инвентори. Фърничър. Моят 1000 абоната. Плей бутон. Благодаря, че гледахте това видео, че изказвам кола беше да стигнем 1000 абоната. Ако сте видяли вече в заглавието. Ако искате и вие да играете тази игра, тя се казва BoxTube. Много е забавна, така че пишете в коментарите, ако искате да направим втори епизод. И гола ще е да стигнем 2000 или 10 000. Не знам, ви кажете. Радвам се, че бяхте с мен в това видео. Ако ви е харесало, разбира се, оставете едно лайк бутонче, направо и така не оставете. Направо вземете с юмрука и го ударете, да стане син. И разбира се, ударете и то subscribe бутон, да стане много така червеникъв, или какъвто цвят там стане. И да, благодаря, че гледахте това видео. Чао, чао, ще се видим следващия път.